Без апелационно първи, младата надежда в ендуроспорта в България. Това, което до този момент поне се... Поне за този момент той е първи в Казанлък. Той беше шести в националното класиране за миналата година, но без апелационно първи поне до този момент в Казанлък. Антон Чулев с КТМ. Отпитано, но нека сега се насладим на шумът на моторите и рок музиката. Дълбоко бахата.